Здравейте и добре дошли! В това видео ще ви покажа как може да установите бан от акаунта в TikTok. Първо, преди всичко трябва да инсталирате приложението Bing на вашия телефон, за да напишем едно извинително съобщение. След като го инсталирате, трябва да отворите приложението и след което може да ви изиска разрешение за микрофона. И след разрешението трябва да цъкате тук долу в центъра на екрана за чат. След който ще ви се покаже подобна страница, трябва да включите опцията за чат GPT-4. И след който относно темата на вашето нарушение, ще трябва да помолите Bing да ви напише едно извинително съобщение. Като например, аз ще помоля Bing да ми напише извинително съобщение към администраторите на TikTok за това, че съм се шегувал с приятел и съм го качил в TikTok. След като вече напишете вашето описание на вашия проблем, че съжалявате, че се разбирате с вашия приятел и така нататък, натискате върху бутончето за изпращане и изчаквате вече Bing да ви напише извинителното съобщение. Както виждате, вече започна да пише. И ето го извинителното съобщение. След като завърши извинителното съобщение, ще трябва да го копираме. Така, завърши извинителното съобщение. Задържаме върху даденият пример от него. Ползваме надолу. След като сме маркирали цялото съобщение, избираме бутончето за копиране. И избираме бутончето за излизане от Bing, вече не е нужен, може да го деинсталирате даже. Влизате в Google Chrome и след което по случая в търсачката пишете TikTok Feedback. И след което избирате резултата Report a Problem. Избирате Accept, ако ви се покаже правила и условия за безкритките. Натискате върху трите точки горе в дясно. Избирате бутончето за превод. След което пускате малко по-надолу от категорията, избирате основно запитване за акаунт и след което избирате баннат акаунт в темата. Тук пишете имейл адрес за връзка с вас. Като например там ще напише Иван Иванов. gmail.com. След което долу ще напиша потребителското име. Тук вие трябва да напишете вашето потребителско име. Горе също така трябва да напишете вашият имейл адрес, с който може да се свържат с вас. Ще е добре да въведете имейл адреса, който е синхронизиран към вашият TikTok профил. Ако ли не, може да използвате друг, който имате до него достъп. Потребителското име е онова име, което следва след колямбата. Нека да ви покажа и това. Влизате в TikTok и след който натискате върху вашия профил. И в частта с баннатия ви акаунт може да пише user, еди си колко, ще има някакви цифри. Или може да пише потребителското име, като натискате върху вашето потребителско име веднъж, ще ви се копира потребителското име и след който може да го поставите ето тук. За съжаление съм копирал вече потребителското име и вече извинителното съобщение го няма. Но както и да е, пускате малко по-надолу. След който тук ще трябва да поставите извинителното съобщение, което аз по случая го загубих вече. Така както и да е, тук ще цъкаме на разгеле нещо.
След който пускаме много по-надолу. Тук ще трябва да направите тикче. Тук също. И избирате бутончето за изпращане. Сега ще ви покажа. Опа, значи иска още символи. Добре, няма проблем. Готови сме. След който избирате бутончето за изпращане. Тук ще ви покажа един тест, че не сте робот. Трябва да центровате снимката. По този начин центровате снимката. И ще получите вече съобщение, че заявката ви приета. Избирате бутончето за добре и вече към посоченият от вас имейл адрес ще получите отговор дали сте одобрени от TikTok. Ако имате идеи за нови видеоклипа или се нуждаете от помощ, може да ми пишете в коментарите или да се свържете с мен през Facebook или лични съобщения в TikTok. До следващото видео.